искаш да имаш? Не искам да имам. Значи за партия, за цигарите ходиш с него. Нещо да ни покажи снимка на майка. Да. 6-3, гости 6-3 пред тебе, бе. И другата. И двете на веднъж. Първата и втората. После по мен лично утре с Джоана ще изтри другите и ще направя видеоклип как ги три. То не ми се пъке вече. Аре, не. Готови ли сте? Айде. Ай. Готови ли сте? И това беше Гошо. Ко стана, бе? Петя, ако го изтриш, най-милото ти да умре. Изплюй се в устата ли, бе? Да. Не е ли тъпа ли ти стана? И това беше прецакване стил Гошо. Това си го знаех. Знаеш, направим една свирка и чао. Айде!